утре сина ми какво ще каже? Баща ми ти си голяма путка, бе. В такъв жив свят ли ме остави да живееш? Предпочитам да ме убият, отколкото живея като мишка. Поред него математиката му излиза, защото неговата математика е много елементарна за човек, който е чел само Винето. Значи, медиите създадаха в този изключителен дебил, той е ненормален човек, наистина е ненормален човек, образа, че той е някакво свръхсъщество. Чак Морис, който спасява всичко, нали, вече нали, като прави лице опори, земята се отмества. Единствено две титли на света още не е имал. Не е бил такъв космонавт до сега и не е бил мис България. Докато човек гори в Раднево, всички медии снимат как патриарха му цела ръка. Даже като напускаш парламента, се плати там на някакви свинари да излезат да му ръкопляскат. Абе, добре, поне да беше им казал да махнат гащеризоните от фирмите, дето работят за него, бе, брат. Нали смисъл, това очевадно, той извика хора работещи за него в неговата администрация и тук пише глав Булгарстрой. Разбираш? Да, и те хората, байко, той си плати, той беше като не ретро мутри, дето като тият на дискотека, да, по 20 кинта на диджея да ги поздравят по цяла вечер. Ако си голям мъж, дръж се като мъж. Поеми си отговорността, влез в затвора, излежи си наказанията, върни милиардите, които си откраднал. Това ще е мъжко поведение, ще се осъзнал, тогава ще се върнеш като блудния син и хората ще се заобичат пак. Продължиш ли да си същия? И мен да ме очистиш, ти си свършил. Понеже съм бавно развиващи всички като Люба Колезич, те олдскул журналисти са много кухи, развиващи. Те са толкова изостанали от новото време, че направо влизаме с 2 секунди бум-бум-бум-бам. Виж какво пише? Нямам нужда от всеки, защото правителството всеки ден ме чука. Тук сме с Мишо Шамара или Мишо Бикша, как искаш да се наричам? Както искаш. Измислил съм ги да има благозвучие, за който както иска. Който както предвиди. Да, защото в Америка, като бях и Шамара е женско име, е малко тъпо, все едно да закажеш Николинка. Нали се американци, закъса Николинка и да дошло. Еми да, в Америка има такива Шамара, всъщност той е испанско. Такива латиносите, нали, Шамара и някакви жени и аз. Ти много Шамара ли си бил или за теб са ти били много Шамара? Били са ми. Били са ми, ама нали, едно време тренирах много. Кой бих с крака, но майта пазаре. Как ви да пряко да се вижда? Еми от доброто старо време. Казармата още. Имаше един стар войник такъв, Шамара, и като се заменалите на обранците идват, аз викам, аз съм ли Шамара сега тук. Неговите номера ги ползвах и така. Да, неговите номера минаха. Кажи сега, какво става с този парламент направо? Всички медии са поудяли това. Да. Ами защо отиде там? Как се случи? Как те изгониха? Да. Разкажи ни. Минах какво да правя, отидах да разкарам това Бойко, че нещо ме дразни. И не беше го се сайзвам на чувството ми за хумор. Отидахме в Европарламента, между другото аз отивам за втори път, само че предния път бях в Страсбург в голямата сесия на Европарламента. Ходахме заедно с евродепутата Слави Бинев, защото да говорим на тема свобода на словото. И там се изказахме пред всички световни медии. Естествено това никой не го беше отразил в България, защото преди 8 месеца когато се случваха тези неща, България все още беше в хватката на диктатора много силно и нали, беше супер еретично да кажеш нещо против него. Тоест, той повдигна някакво задейства машината, държавната срещу мен, само защото не го боготворя, нали, защото не му се възхвалява, моти божествени и Бойко, нали? Защото той е такъв ненормалник, дето иска всички толкова да му се възхищават, че само ако не му се възхищаваш достатъчно силно, е достатъчна причина да те вкара в затвора. Оттам нататък нали, те почнаха да измислят как да ме притиснат и нали, завъртяха това дело. Ходихме с Слави тогава, говорихме на тая тема и в Европа хората ни бяха, мислят, че нещо се измисляме, че сме някакви луди, защото това звучи невероятно, нали, което се случва в България. Сега вече, нали, след като станаха протестите в България, отидахме в Европарламента, 44 човека, група голяма, и направихме един семинар, който се казваше новите дисиденти. Нали, хората, които сме поставили от режима на Борисов. Защото нали, тук не става просто само за свободата на словото, тук става просто за кметове, които не са под шапката на ГЕРБ, които са притискани по всякакъв начин, злоупотребяване, разследване, има специални групи от службите, т.е. държавата бива използвана като репресивен апарат на партията ГЕРБ. Хора, които са пълно лидерите на сдружението на майките, медии, които са, не са към... както вашите хора бяха заедно с нас, които не са под шапката на това лут диктатор. И хорихме и говорихме на тая тема. Нали, това беше окей първият ден, както и нали, на другия ден ме поканиха да давам интервю за Channel 4 в Европарламента. И докато го даваме това интервю, разбирам, че
госпожа президента на България Плевнелиев ще има нещо там заедно с Шимон Перес в една от залите, то не вътре в самия парламент, нали, в пленарната зала, но в галериите отдолу откриват излога на тема спасяването на българските евреи, 70 годишната от това. Като всичко беше пълно с Мусад, всяки такива нинджи вътре. И отидахме. И аз се снимах с телефона, защото сега знам, че байгановците ще говорят големи глупости. Не, че аз не съм байганов, ама поне съм байганов с чувство за хумор. Не си точно байганов. Да, шегувам се. Тоест през цялото време използвам чувство за хумор и малко хора го разбират, някои не го разбират, както да. И се снимах докато такова и не знайно защо министърът в оставка на външните работи Младенов излиза първо. Чакай малко, е пинко, какви ги дриш ти в Европа, те нали вече не представляваш, нали подавахте оставка. Откъде накъде ти ще представляваш България точно тогава? Може би само президента трябваше. Излиза пак партийният дец на партия ГЕРБ и най-тържествено заявява хората в залата да станат на кака, да правят минуто мълчание в памет на Пламен Горанов. Естествено, той направи лапсус, но няма се среди за лапсус, обърквайки името му. Всеки човек греши. Това е простима грешка, но непростима грешка е да си лицемер, защото Пламен се запали точно срещу управлението на ГЕРБ. Кирил Йорданов. Всички знаят. Да. И това не е само Пламен, това вече даже вчера още един човек се запали. Това са 4 човека се самозапалиха, няколко се самоубиха. Това е някаква масова психоза, която е наложена от това първо глада, първото място според мен е виновен глада, второто място е медийното пресиране на мозъците на хората. Тоест ти сутрин ставаш, гледаш Бойко Борисов, как сутринта реже за закуска на някаква лента, гледаш турски сериал, продължаваш да гледаш пак Бойко Борисов, реже втора лента, естествено с хеликоптер отива от един край до другия край, реже трета лента, четвърта лента. Да, той прави всичко, реже, той е супер Бойкото. Даже скоро видях, че бил доктор на някакви науки. Ей, Пинко, ти имаш два лапа да кажеш към доктор си, тебе, по какво доктор, по карате, а? Той е смисъл, чакай малко. Смисъл, той ни третира като големи глупаци. Съвсем скоро бях в националната телевизия, която естествено тя се е под шапката на всяко едно правителство, но ми им прави чест да ме викат мене в предаване, в което, нали, дават награди за гафове, за това, че казах, че са лицемери. Изкрещах в тази минута, не можах да се сдържа, не, естествено. Съжалявам за което. Ли? Да, всяки хора. Доваха ми и ме изгониха от службите. Те, нали, навънка, естествено, че ме изгонят. Те се вършат работа момчетата. Но това лицемерие, това безочие, те да се опитат да се покажат като демократи, най-недемократичното управление управлявало до сега страната, е направо безочие. Те ли така, че може да рефлектира това нещо върху те по някакъв начин? Ами аз от 3 години насам, откакто почнаха да водят те досъдебни производства и да ме тако, да ме следят, слушат, всяка една медия ми задава този въпрос. Не те ли е страх? Значи това е отговора на цялата причина да се боря. От кой да ме е страх? От министър-председателя мен трябва да ме е страх за живота ми? В тази държава ли искам да живея, в която мен да ме е страх за децата ми, за живота на децата ми, защото виждам, че отвличат всички неудобни. Държавата отвлича деца на неудобните. Не да отвлича някой, не да го поръча да го убият. Те отвличат даже децата на неудобните. Ти представяш се в каква ненормална ситуация живеем и ние ако сведеме глави, какво правим? Утре сина ми, какво ще кажа? Баща ми, ти си голяма путка, бе. Такъв жив свят ли не остави да живееш? Предпочитам да ме убият, отколкото живее като мишка. Имам две топки и нямам пари. Те имат милиарди, имат голяма пропагандна машина и вярно, при 8 месеца много хора си мислиха, ти луд ли си, къв си, но сега улицата като е зад нас, кой е лудия? Луди са хората, които управляват. И една от големите вини, т.е. най-голямата вина за всичко това, според мен, имат медиите. Медиите, нали, с малки изключения, не че ви правят четка, но наистина вие бяхте от много малкото медии, които дойдоха с нас в Европарламента. Защото все още върлува този страх. Лично се обаждат, заплашват ги, полицията ги разследва и така нататък. Тоест, по-голямата част от големите медии, те създадаха този изкуствен балон Бойко Борисов. И той, понеже е егоцентрик, и си мисля, че всичко, че света е прекрасен в България. Тоест, му си мисля, че пенсионерите вземат 150 лева пенсия, тока е 150 лева. Нали? Идеално е, какво повече ти трябва, нали? Да. Е, има трева, паси, въздух, дишай, взимаш, вода, има плотвите, да, нали смисъл, пи вода там и това е, нали смисъл, според него математиката му излиза, защото неговата математика е много елементна за човек, който е чел само Винето. Значи, медиите създадаха в той изключителен дебил, той е ненормален човек, нали смисъл, наистина е ненормален човек, образа, че той е някакво свръхсъщество,
Чак Норис, който спасява всичко, нали, вече, нали, като прави лице и опори, земята се отмества. Единствено две титли на света още не е имал. Не е бил такъв космонавт до сега и не е бил мис България. Но естествено няма да се очудя, ако го видя по прашки да се маже космите с нафта, за да стане космонавт и да е мис България. Ей, майка, взе правя, бойке. В смисъл, ето сега, нали, аз тук много го нареждам. Създавам едно огромно напрежение, знам, че в момента дере, крещи, така. Нали, смисъл, такъв ненормален човек, много се ядосва. Но това, той е ненормален човек с пари, сигурно ще ме убие. Смятай колко трябва да си малумен, само защото някой като ти се подиграе на недостатъците, ти да искаш да го убиеш. Това ли ще трябва да е министър-председателя, който искаме да имаме? Той трябва да убие много хора. Не, той е много хора. Те първо трябва да убие, но ние бяхме от малките изкрички, дето подпалиха огъня, защото нали спомнеш, че в началото само Слави Трифонов, още няколко човека скачахме на контра в годините, когато всички ги им трепереше на такова. Сега вече имаме два месеца до изборите, смелостта придобива всеки, няма лошо. И как мислиш, че ще се разбият тези избори? Ами на изборите ще има голямо сменене на чували. Хората в малките градове все още са под влиянието на големите медии, защото там интернет не е толкова влиятелен, колкото нали, в големите. Те ако успеят, пуснати са нали, такива изкуствени контра хора, като примерно предполагам и Атака, защото Волен е много чаровен политик, нали, готвен идей, но той един път се взял с него и някакси ми се струва, и медиите го лансират, някакси ми се струва, че е тайна игра между тях двамата, отново да съберат протестния вод, да ги съберат на едно място. Но трябва да ти кажа, аз ще ти предскажа какво ще стане. Ако Бойко втори път вземе да властта в ръцете си, аз мисля, че народа няма да му пусти и ще го линчуват. Всеки един диктатор свършва като Кадафи. Нали, това е Европа. Никой няма право да потъпва свободите. Нямаш право да си избираш президента, прокурор. Той, нали, Бойко е президент, прокурор, министър-председател. Дори в оставка сега вече той пак е министър-председател. Той пак е прокурор. Той пак е президент в момента. Все още в момента той е. Не, да. Той държи всички хора с компромати, с заплахи, с такива. Нали? Това е човек израснал в силови структури, той знае да управлява само с репресивни методи. Нали? Ти си израснал само в структури, където използвайки компромати, газоблизане и такива, нали? Тогава можеш да се развиеш. Той не е истински бизнесмен, който купил нещо, продал нещото или вкарал иновация, мисли креативно да е добър с хората. За него тези неща не съществуват. За него доброто е само то, за него да е добре. Той изказа му е такъв, все едно аз и, нали, направих това, аз направих това, не ние направихме това, защото хората, които са правили проектите, магистралите са не по-малко важни, работника, който е носил на гърба си, той просто отшел да удрежа една лента. Това, че са разписал едни пари от Европа, които сте ги дали, що сме в Европейския съюз, нормално. Всеки на негово място ще да има магистрали, да не каже и повече. Се надяваме, че няма да е той. Не, абсолютно. Аз ще направя всичко възможно. Аз още тогава казах, че ще го вкараме в затвора. А пък аз до сега много хората не гледат. Шамара, шматка, говори глупости. Ама до сега, каквото съм казал, застанал. На времето им казах, сега от им да запиша с Снуп. Записах с Снуп май света само от не американци. Само ти ще запиши. Да, и ти имате един руснак, ама той има милиарди, пък аз имам само два трешака и нещо повече. Хубаво, че когато си поставиш нещо за цел, стигаш. Това ще стане, да. Да, не знам дали ще го вкараш за затвор. Ще видиш, не аз. Не, аз само ще видиш, хората ще го вкарат. Някой друг може би ще го вкарат. Не, те други ще го вкарат, аз просто ще помогна. Някаква песен за него няма ли? Ние направихме една песен, която хората така асоциираха като... Не точно химна протеста, но като отражаване на протеста. Тази скандалната бяло-зелено. Не, това не. Тази скандалната песен е само една от малкото песни, които сме направили против властта. Искам да използвам момента преди песента, да кажа на всички управляващи, да не допускате в никакъв случай добиването на шистов газ в България и се съобразяйте с нас, братета, защото ние сме ви избрали. Ясен ли съм? Даже няма хапче, мъкрицата е пълна, ние сме ботове, бата бал предава, превърнаха ни в скотове. Оставете ни да дишаме, искам глътка въздух, не мога да ви дишам бе, искам глътка въздух, не говоря по телефона с моите очи. За нея много се изписа, много се говори. Ами да, виж сега, изкуството е слага кавички. Тоест, не можете да продаваш моята борба на Хитлера на Славейков и да искаш мен да вкараш затвора за това, че някой мой приятел, даже не аз, мой приятел, който го е казал, го използвам като свидетел срещу мен, не аз съм ги казал думите, е казал нещо, което той мисли. Тоест,
В изкуството се използват и иносказуемост, и метафори. Тоест, ако кажеш, че бялото така, червеното така, зеленото, нали, те неща, ако ги каза по някакъв начин ги сравнява, той иска да покаже какво те върнаха в България. Сега, ако някои хора са се тънко обидни и са засегнали, тяхен проблем. Ние виновни ли сме, че не разбират от метафори, от чувство за хумор и, да кажем, доста интересен начин да предизвикат полемика на тая тема в обществото. Ето виж, че от тази песен някои казаха да, някои казаха не, някои казаха тъпа, някои казаха хубаво, обаче проблемите излезнаха наяве. Явно тази песен и тези метафори постигнаха целта си. Да почнем да мислим какво не е наред на обществото, не, нали? Така. Дори казано по толкова брутален начин. Да, казано е по брутален начин, но явно точно по този начин имаше нужда обществото, за да почнем да мислим още на тези теми. За много се оправят нещата. А, се оправят, да. Та песен за Бойко, какво стана? Не, имаме, имаме няколко песни за Бойко. Просто влизате в моя YouTube канал и слушате. Да, да, аз съм ги гледала. Там, да. Така, може ми изрецитираш. Еми там пее в тази последната песен, че като толкова мисля, че го обича народа да дойде на протестите без охрана от данс от НСО, да видим какво се случи. Смисъл, нали, защото аз ходя на протестите самичък. И навсякъде хората са гепи, шамаря, елата, мелата. Един не съм видял лош поглед. Ти кога се запали така силно? Аз не знам. Ами вижда човек, аз съм на 40 години вече и видях една несправедливост. Аз съм по принцип в бизнеса и приятелските отношения, аз съм много толерантен такъв. Гледам се да няма скандали, защото моята работа е постоянно контактувам с хора. Нали, може би нали, чувството ми за хумор и медийния ми образ е такъв скандалджийски, но винаги ми е фън, правя го на майтап. Изцяло го правя на майтап. Обаче цял живот съм си мечтал да срещна своя ксеркс или своя голят. Нали. Срещнах един изключителен гад. Бойко. Тоест, това е олицетворение на всичко, което не трябва да бъде един човек. Това е олицетворение на злото и видях, че имам опция аз да покажа сам за себе си, ако щеш. Защото историята се пише от победителите. Ако ме победят, ще ме изкарат най-голямото войно, това е ясно. Но поне сам на себе си да се докажа, че аз мога да бъда като Леонид. Дори да нямам 300 спартанци, нали? Имам 3 спартанци с мен и това е. Нали, всеки мъж мечтае да умре по този начин. Истински мъж, не Дуди като Бойко, защото той е Дуда, защото той бяга, той фърля вината при други хора, все се оправдава с старите, все така, никой не е поел отговорността. Аз съм виновен. Съдете ме, разследвайте ме, нали всички го караме, аре да разследваме, той никога не е казал, добре, аре бе, аз ако съм чист, ще, нали, ще кажа на прокурора, ще предизвикам разследване срещу всичките неща, за които ме обвинят. Не го е казал, значи го е страх от разследване, нали? Еми, в смисъл. Той е в болница влезе, значи има да. Причина, кръвно вдигане. Е, да, естествено, докато човек гори в Раднево, всички медии снимат как патриарха му цела ръка. Е, патриарх си, патриарше, приятелю, не се прави така. Трябва да помагаш, ти си духовно лице, ти трябва да гледаш за бедните, слабите, не можеш ли те. Как, по какъв начин ще вдъхновиш хората да вярват в православното християнство, ако лидера дори той е подлога на Бойко, ако дори лидера е подлога на Бойко на православното християнство. Ако аз не съм българин и патриот, и ако аз не обичам държавата си, не знам кой. Повярвай ми, аз много се обичам държавата. Не виждам. Не, не. И се бориш за... Не, не, много ясно. И рискувам много, повярвай ми. Знам, че рискувам. Да. Имаш страхотни дописи. Да, да. От което ще стана певец така. Да. Вече си сериозен изпълнител. Да, да, ето, вече има милиони гледания. 5-6 песни, да. Сериозни така. Даже... Дозират скорост. Щяхме да правим видео към една песен, която е ремикс на песента с DMX. Той беше тогава на 8, защото стана на 8 години, пък да си на 8 години рапър и да нямаш песен с DMX е срамота. I wanna jet this, surfing my yacht with jet skis. The way for my life is hard, come out the cage with X right next night, we light cigars. Вижте, скромността ни е качество. И на 8 имаше ли 5 DMX? Не, аз на 8 сериозно така, не знаех. На кой смятате? Мачи ми си да ти вече доста... Еми, дай Боже да преживе едно хубаво детство, един чудесен живот. Дай Боже да стане мъж на място. Има ли желание? А, да, той е... И не знам дали като мен, но при всички случаи иска песня да има, защото... Еми да, защото някои хора сега почват, просто не ти искаш детето, бла бла бла. Добре, бе, ако някое дете го пратим да учат цигулка или пиано, или да рисува и на 8 години направи някаква много хубава картина или свири много добре една песа,
Какво е по-различното от това едно дете да прави добър рап на 8 години? Защото рап музиката е една от най-бързо развиващите се арт форми в света. Както знаем, че рап музиката в Америка избра Обама, нали? Рап музиката в Грузия избра новия президент на Грузия. Това е, нали, благодарение на кампаниите на рапъри специално. Рап музиката е масово в момента, мейнстрим явление. Той има такава сила. Тоест, ако на времето Ботев е бил флагман, той е бил на 28 години, като е умрял. Сега не знаеш, че тогашния фотошоп с брадата са го донарисували за голяма брада, но истинските му снимки е с много по-орехава брадичка. Той е бил един наистина чист, неопетнен младеж, който е вярвал в доброто, в свободата на България, с сравнително доста... Значи толкова млад е. Да, той изглежда на личното. Как да направиш кумир от един младеж, като няма голяма брада на времето? Нали? Естествено, той се води в другите чуждите написани истории, се води един от първите терористи от Блякал кораб, но за нас това са нашия национален герой. Ние вярваме в тези идеали. Той, неговата поезия е повлияла до голяма степен освобождането на България. Тоест, неговите стихове в вестниците, които са публикували. Надявам се, рап музиката не говоря за себе си само. Говоря за всички момчета, които правят такава музика. Има страшно много талантливи. Това са новите поети. И другото... България много добре се развива. Ще учиш пиано, ще завършиш музикално училище, ще завършиш консерватория 10-20 години, ще учиш, нали? И накрая станеш пианист. Колко пари ще правиш като пианист? Аз казвам, че малкия вече има участие за много пратни пари, вече се избира раждането, първи клас, учебниците си купи майтата се. Не го викат, чакай, да го чакай, ще го просто шашне. Какви турнета ще правиш? Сега стартираме едно турне, като почнем от малките градове, по читалища и театри. Турнето се казва Свободна България. Ние направихме една фейсбук група, Свободна България, значи facebook.com/ Свободна БГ. Всеки, който харесва моите идеи, може да влезе вътре, или просто човек, който иска да се сверява часовника с обществото, нека хората влезат вътре, да се споделят проблемите. Ние сме заедно с няколко човека, така, които са в интернет много сериозни, направихме тая група с цел да малко преди изборите ще се коалираме като отделно, като гражданска квота, ще влезем като гражданска квота в някоя партия и 100% ще караме наши депутати. Идеята е не да сме членове на партия, ами да влеземе покрай партиите вътре в парламента, защото представи си какво ще им се случи на тези лайнари депутатите, ако аз имам микрофона и трибуната на парламента. Тогава дали някой ще може да краде толкова безочливо, като знаеш, че аз до сега, щом на този изключителен гад с изключителна мощ не му пуснах аванта, мислиш, че някой ще ме стресне в парламента, ако видя някаква нередност, да не я кажа. Аз мисля, че мога да свърша тази работа. И защо не правиш на партия? Не искам да правя партия сега или поне не сега, защото не разбирам от тези неща. Не знам, нямам ноу-хау, нямам този потенциал. Аз не мисля, че имам потенциал да управлявам. Нали, нямам такава идея, но аз мисля, че имам потенциал да виждам нередности и да ги казвам на висок глас. Което също е важно. Трябва коректив винаги в една демокрация. Както, нали, в България всичките власти в момента са концентрирани само в едни ръце. Тоест, изпълнителната власт в момента има превес на другите власти. Да не говорим, че четвъртата власт, медиите, изцяло е няма. Тя е подчинена. Нали. Вместо медиите са коректив, вместо медиите са коректив на управлението. Те в момента са изцяло в услуга на управлението. Нищо Робин Худско няма в момента в медиите, нищо, което Левски, за което Левски се е борил, нали? Което Левски е искал да създадем като държава, нищо човечно няма в медиите в момента. Тоест, всички тези хора, които искат заради една заплатка да се запазят работата и да не кажат истината, това нещо направи в момента България супер бедна, защото оставиха ръцете... Защо да не кажат истината? Не, за това са хора като тебе да изкажат своето мнение пред камерата. Искаш да кажеш, че ти в определени медиа, ако отидеш, няма да кажеш... Да. Еми аз те неща ви говорих днеска вчера в БНТ и предния път пак в БНТ казах някакви такива неща, като ми даваха награда за гафове. И предния път даже като ми я дадаха и викам, о, спечелих награда за тъпота, както винаги, благодаря ви, нали, това е моето любимо. Обаче искам да благодаря на Господ, че не е дал изключително тъп пример, защото чак дори аз да изпъхна пред него. И благодаря ви към на Господ, че ченгетата още не са ме застрелили, че не го боготворя, както те го боготворят. И това беше изразено. Защото но е моето чувство за хумор, те опитвайки се да го изкарат божествено, опитвайки се да не му накривят комфорта, да не го ядоснат. Да. Защото той е, нали, егоцентрик, като го ядосаш и
как може да ме благотворят? Аз нали, такъв ненормална работа. Да. Да, да ето като, даже като, да като напускаш парламента, си плати там на някакви свинари да излезат да му ръкопляскат. Абе, добре, поне да беше им казал да махнат гащеризоните от фирмите, дето работят за него, брат. Не смисъл, той е очевидно, но той извика хора работещи за него, неговата администрация и тук пише глав Булгар, стой! Това след като подава оставка, не? Да, и те хората, байко, той си плати, той беше като не ретро мутри, дето като тият на дискотека, да, по 20 кинта на диджея да ги поздравят по цяла вечер. Много обича да го поздравят този човек, бе. Той не издържа, даже кръвно като дигна, дето се разходи с хората. Да, как се разходи с 20 човек, 200 човека охрана? Е, едно момче ми писал от Сопот, вика, излизахме на протести, учителите им намалили там някакви наказания им дали. Той момче, такъв ученик, 72 часа в ареста са го държали, само защото е бил на протести. Вика, дойде Бойко Лушкем сред хората. Бойко. Да, в Сопот, за заплатите, като, беше, като бяха, те бяха още преди протестите, те го е, имаше заплатите в Сопот. Каза, като дойде, имаше, имало там само 200 човека полицаи, които пребъркват хората за такова, да ни, той тогава върви след хората. Пребъркват всичко и тогава тръгваш след хората. Нали, някой да не би случайно нещо да не направи на госпожа премиера. Сега е врат. Ако си голям мъж, дръж се като мъж. Поеми си отговорността, влез в затвора, излежи си наказанията, върни милиардите, които си откраднал. Това ще е мъжко поведение, ще се осъзнал, тогава ще се върнеш като блудния син и хората ще се заобичат пак. Продължиш ли се същия и мен да ме очистиш, ти се свършва. Сега пускам и някакви песни, които не са свързани с политика, изцяло фън. Надявам се телевизиите ги завъртят, въпреки че навсякъде има бан за мен, нали, като човек на шамара, по която ви да се надявам, защото аз по никой не съм се гледал от доста време насам. И примерно по Давойс никога не пускат мои песни. Те там са, Шамара е забранен. По Сити също. Шамара не ви пуска. Нали? И затова нали, моята музика не е толкова нали, мейнстрим, като другите рапъри, които са актуални в момента. Но пък това е обяснимо, защото те е нормално да се да изпитват страх от властта и да... Вие сте няколко рапъри, които да. По-известни в момента. Не, има и много, да. Готви така, колко знам... дуетни изпълнения с фолк изпълнител, какви ги бих направил? Аз не бих направил, виж, аз нямам нищо против, това е демокрацията, аз не харесвам Чалга, но бих умрял за правото на всеки, който иска да слуша Чалга, да я слуша. Музиката е субективност, нали? За някой може да е правилно, за други не е. Нали, не можеш да кажеш само ти, защото не харесваш нещо и другите да не го харесват. Това е субективно. Ти много слушаш така в песните. Еми, аз съм в прав текст. Малко. Да, аз съм в прав текст, говоря. Така да си припомня старите да. Песни, защото съм ги забравила. Ами, ползвам по някой път цинизмите като изразни средства, които затвърдяват дадена емоция. Тоест, мога да кажеш на едно момиче, бе, мамо, да е вън много си якава и да е много яко. Само България приема така толкова навътре текстовете на тия песни. Да. Те може би не могат да се преведат да, от английски. Е, мега по-зле, така че... R&B изпълнители в световен мащаб. Там е направо... Защото там е доста... Да подсветваш много, да. Доста е вългарно. Ами не, просто тук още може би наследство от комунизма, когато беше забранено се говори. Тогава имаше забрана върху този език. Върху сленга, върху уличния език имаш забрана. Комунизма не може да псуваш прав текст. И може би хора като мен, като Светло от Хиподил, първи, дето вкарахме в изкуството такъв тип изразни средства, и това ги стресира. Някои хора си мислят, че е вулгарно, някои хора го разберат като част от изразните средства, защото аз се покажа на някой, ей, мата ще бала една, не искам да отида да чукам майка му. Аз казвам, че не си ми приятен, ще ти игра на контра. Да, кажи сега някоя нова песничка, кога ще гледаме нов клип? Съвсем скоро, Шошо е режисор на новото видео. Мисля, че много ще ви харесва. Направих това кавър на песента на CNC Music Factory. Нали сещаш? А, тя е много стара, да? Много стара, да. Направих такъв много модерен ремикс. И ще видим какво ще се получи. Клипчето е много приятно, Шошо уникален режисор. Мисля, че ще гледаме, има... Това е много фрешен. Това не ли те ли правата? Няма ли права тази песен? До 8 такта може да семплираш, аз съм ползвал само семпли. Така е. Като, нали, по тази лойка, нито една песен света не би трябвало да излезе, защото всичко е нещо добре забравено старо в момента. Да. Нали, не в момента, ами ако говорим специално за рап, да, много хора не са запознати с въобще нямат музикална култура и в България, като почва тази шамара къде. Да, по тази лойка,
Тупак, всичко му е крайно. По тази логика на Диги, всичко му е крайно. Аз правя това, което правят американските рапъри. Ремиксирам, обработвам. Аз съм добър ремиксатор. Аз не мога да направя най-добри авторски бит, обаче мога да направя много добър ремикс, което пак е вид творчество. Нали? Или да кажем, ако имам инспирейшн от някъде, повлияване, така го водят. Нали? Също може да го направиш, сменеш два тона, може да хванат за една работа. Текстът по-ли? Е, да, винаги спешава с текстовете. Затова не са толкова умни. Нещо ще ни издадеш ли? Еми не, казва се в офиса на Джаро. Пак е свързано с популярния сериал. Танцува за мен в офиса на Джаро. И общо взето в офиса на Джаро всичко става. Нали всички знаят? Всички знаят какво се случва в офиса на Джаро. Мишо, аз много ти благодаря за това интервю, много беше интересно да се поговорим. Пак ще дойдеш след като изведеш песента. Да, да, естествено ще дойда песента. Да ми я представиш, да. Супер. Много се радвам, че ми обръщате внимание за разлика от всички други медии. Там знаеш каква борба е, направо. Или се гледат да ме измислят, да ме поставят в кофти положение или тако. Защо в кофти? Еми, примерно, като станаха проблемите, викат ме при Люба Колезич и ми играят на контра, ама понеже са бавно развиващи всички като Люба Колезич, те олдскул журналисти са много кухи, развиващи, те са толкова изостанали в, от новото време, че направо влизам и с 2 секунди бум-бум-бум-бам. Те още са с мобифони, сигурно бе. Знаеш, смисъл, толкова са изостанали в живота. Да. Ми гостувала. Нямам и желание да ти кажа. Бързата им мисъл не има нещо, което смога да се похвалят. Добре, Мишо, благодаря ти много за това интервю. И за това, че облече тениска. Е, как бе, задължително това. Ей, това ми е подарък. Виж какво пише. Нямам нужда от всеки, защото правителството всеки ден ме чука.